Прекарай една мързелива събота с мен. Първо отидох до Лили, за да си взема няколко неща и ми хареса щанда с TikTok продуктите. След това се отправих към Speedy Account, откъдето си взех няколко пратки. В Лили влязох за едно нещо и излязох с 5. Затова влязох. Другите неща, които си взех, нужни ли са ми? Взех си Lumi Glotion като един от най-популярните продукти в TikTok. Ето тази маска, която се топи върху кожата. Стана много популярна, така че може да я пробваме в някое видео. Изкуших се да пробвам тази спирала. Max Factor беше намалена. Последното нещо е тази душпяна на Woman's Secret. Бях си поръчала два продукта на NL Beauty и тях всъщност взех в Account. Опаковката е уникална. Взех си тези два продукта да ги тествам. Ружът в цвят Classic Pink и балсам, който е в цвят Baby Pink. Много красив цвят. Харесва ми, че е с магнитно отваряне. Ето го и балсамчето. Много наподобява тези на Hailey Bieber. Хидратира устните, не лепне. Харесва ми. В големите кутии от Speedy имаше кафе, защото може би имам проблем с различните видове капсули, които си поръчвам за кафе машината. Да, пишете ми харесват ли ви да гледате такива влогчета. За мен е удоволствие да ги снимам.